с Петър и Ирина имам история от 2007 година и всъщност те са хората, които са ме подкрепили в много трудни житейски моменти и в кризи, и в работата, и в личния ми живот. И честно казано, всичко, което са ми препоръчали, всичко, което са ми казали, и аз съм пробвала, работи абсолютно безотказно за мен. За мен са някакси много истински хора, които стоят за това, което правят, много търсещи, много експериментиращи хора, с които аз лично много се свързвам и като човек. Когато се запознах с тях, разбира се, не знаех, просто исках да се впусна абсолютно интуитивно и това, което ми харесва и продължавам с тях и ще продължавам, е, че те искат да сбъдват мечти и искат да направят така, че това, което ти научиш и получиш, наистина да го реализираш и да трансформираш живота си. И непрекъснато е нещо ново, различно, вдъхновяващо, така че въобще и не се съмнявам да се доверя и се радвам, че се доверих. Те са коучове, които наистина влизат в много голяма дълбочина на това, което правят. Когато започнеш да правиш нещо с тях, ти знаеш, че те няма да те оставят на мира, докато не се придвижиш в някаква посока към целта си.